Беше страхотна, беше тотално в реда на нещата и на днешната обстановка, така че със сигурност бих поканил и мои приятели да я гледат, а също така рекламата, която беше отправена към мен, беше доста силна, така че със сигурност има доста поддръжници точно тази постановка. Много ми хареса наистина замисъла и то точно днес е Архангел Михайло. Просто много интересно. Всичко е направено. Декора, актьорите. Просто нямам думи, които да опиша, нали, как се чувствах, докато го гледах. Така че беше прекрасно. Мисля, че това е много добро съчетание на актьори и на режисьорско виждане. Много добре изиграно и нямах разконцентриране дори за миг. Наистина ми хареса много и останах впечатлен.